И здравейте YouTube, аз съм Дезун и днес мисля да направя една томбулка в PvP България. И да, трябва да се събнете задължително и да лайкнете клипа. Ето я томбулката. Това е за първия победител, Про четворка с Sharp 4 Fire 2 меч. Тук са 48 годинки, 2 лега, 40 блока, малко potion материали. Efficiency 4 на Breaking 3 Fortune 3 кирка, Nether Wart и да, материали и стакнати регенки. И 4 коинския. За втория победител е една Pro тройчица с Sharp 3 Fire 202 меч и с 20 годинки, 1 лек и пак potion материали и пак кирка, но без Fortune. И да, мисля да я тегля на около 100 и нещо съба. И така, за томбота на Hello It's Me, може би аз ще му я тегля. Ще видя за колко абоната, защото той скоро няма да седа на компютъра. И да, може би аз ще му я тегля. И тук съм се екипирал за PvP, може и малко да скоча, не знам. Сета ми много тежко натрушен, до сега събих, пък нямам фикс. И сега ще взема една фаерка и мога да отида, ако имам де. Ако нямам, една фаерка. Значи, може да се побия малко пред спам. Чата е спрям, не мога да напиша да кажат хай. Тук има някакви хора. Дано ми се щупи нещо, че мога малко килчета да си пофармя. Между другото сървъра в момента много тежко лаги, не знам що. Може би заради евента. Гейти, то направо на снимки вари. Телепортират са хората. То с кафе, бе. И да, с ново пакче съм. Ето го пака. Така се казва. Мен лично ма кефи. Ама само Diamond сета и меча са яки. И пошанките. Гейти колко тежко лагва. То ще излезе ли? Гейти не мога го хитна. Ако ми кажете, че не лагва. То спи, ама аз като нямам и сет. 83 хита сет. Много не ми се излеза. Че всеки момент може да се щупи. Чайте да пия една фаерка. Оп, тук годен, че се взехме малко от айранката. То с кафе. Много тежко лагва. Изведнъж както вари се телепортира.
Те пък какви неща носят. Че ме свършиха и пошенките, те ще изгори и изяде голдинг. Еми, да хора. Мисля той да е от клипа. Не мисля да е много дълъг, само томбулката и да ви информирам за Halo It's И да, това мисля да е. И да, той мисля да е от клипа, само томбулката иска да покажам. И ако на Halo It's Me не знаете томбулката и сега ще ви покажа. И тя мисля, че за два победителя. Той даже и тука. Ето е томбулката му, про четворката. С 3 лега, моята глава и неговата глава, един стак голдинки, дебъвки, поезанки и регенки. И тук е за втория победител про тройки. Той уж каза, че няма мога да седа скоро, ама не знам какво става. И да, чао от мене.